Хемофилията е заболяване, което се дължи на липсващи фактори на кръвосъсирване, поради което тези пациенти при травма, незначителна или силна, получават различни кръвоизливи в областта на тялото, най-често в големите стави, и ако не се приложи липсващия фактор под формата на лекарство, има опасност това кървене да продължи дълго и пациента да загуби голямо количество кръв. Българска асоциация по хемофилия ежегодно организира летен лагер за деца с това заболяване, засегнати от него. То е централно място в дейността на асоциацията и е много важно за израстването на тези деца и оформянето им като бъдещи личности, както от здравословен елемент, така и като психологически. Децата на лагера, основната функция и цяло, който провеждаме в лагера, е тяхната социализация и в групи, където са такива деца като тях, първо да видят, че не са сами, защото тези деца са доста изолирани, доста обгрижвани от своите родители. От една страна, от друга страна, по време на лагера се обучават след 10 годишна възраст, се обучават да се прилагат сами фактора на кръвосъсирване, който е много важен елемент от техния живот. Той ги прави независими в живота, независими от всякакви други хора около тях. Например, ако отидат на екскурзия, това е много важен елемент от тяхната социализация. Като отидат в училище на екскурзия, те ще могат да си вземат препарата и при необходимост да си го направят. Т.е. те да отидат с групата на с училищната група да отидат на екскурзия. Без това да ги стресира, че те заради тяхното заболяване няма да могат да участват в живота на класа или на живота на училището. Друго, което се извършва през този лагер, е работата им с психолог. Той е много важен, за да могат всички проблеми, които има натрупани в тях, и да може да им бъде даден един адекватен отговор и начин на поведение за в бъдеще. През лагера работи и рехабилитатор, където тези деца се обучават на различните упражнения, които са съобразени с тяхния здравен статус към настоящия момент. Разбира се, рехабилитаторите сега са улеснени от миналото, тъй като децата, особено с тежката форма за щастие, имат една добра профилактика и това запазва тяхния опорно-двигателен апарат. Всичко това и лагеря, и цялата социализация, откъсването от средата, където са много обгрижени, ги правят ние самостоятелни личности, което за в бъдеще ще ги направи и адекватни членове на нашето общество. В зависимост от степента на дефицита на този фактор на кръвосъсирване, хемофилията протича в няколко клинични форми по тежест, като най-голямо значение е тази форма, при която съдържанието на липсващия фактор е под 1% от нормата. Това означава, че не само при най-малки наранявания, но дори и спонтанно могат да се появят кръвоизливи, които могат да създадат големи проблеми и на децата, и на възрастните. Както споменах, най-често кръвоизливите се получават в големите стаи. Те започват още от кармаческа възраст, когато децата прохождат, когато децата започват да получават
първите физически наранявания и колкото по-често се случват тези кръвоизливи в тези големи стави, толкова по-бързо ставите се деформират и водят до развитието на така наречената хемофилна артропатия, която означава артроза на ставите и до усъкътяващи състояния в по-голяма възраст. Затова профилактиката на тези кръвоизливи, опазването на децата в тази ранна възраст, където те са най-уязвими по отношение на тези травматични увреждания, е много голяма. И тази профилактика, тя се осъществява преди всичко с въвеждане през определено време на този липсващ фактор на кръвосъсирване под формата на лекарства. И на практика, когато ние заместваме липсващият медикамент, децата се чувстват напълно здрави и могат да водят напълно пълноценен живот, такъв какъвто водят техните връстници, без да имат това заболяване. Физиотерапията и рехабилитацията са ключова част от комплексното лечение на хемофилията, което е системно заболяване, поразява всички органи на заболелия, на болните. И мястото на физиотерапията е, може би, преди достигането на усложненията и след достигане на такива. Нейната цел е при тези пациенти да се съхрани качеството на живот, като се избегне инвалидизацията им поради рецидивиращите кръвоизливи. При тях основно място заема лечебната физкултура, която спомага за укрепване на опорно-двигателния апарат и избягване на тежките инвалидизации, с запазване на обема на движение на ставите и мускулната сила на пациентите. Важно е тя да се прави като част от комплексното лечение през целия живот на пациента, като той трябва да бъде обучен в правилна двигателна активност в ежедневието си и съответно да придобие двигателни навици, които да съхранят качеството му на живот през целия му живот. Освен това е важно при претърпени кръвоизливи с настъпили вече усложнения в рамките на физиологично допустимото да се подобри подвижността на ставите и да се възстанови функционалната годност на пациента като цяло. Друга насока от тази сфера е препоръките, които могат да им се дадат с оглед използването на помощни средства, избягването на неподходящ начин на движение и съответно правилните спортове и двигателни навици, които пациента с хемофилия трябва да има през целия си живот. Различни области от лечебната физкултура се използват, като освен гимнастиката, която може да се упражнява и в дома всеки ден, изключително полезна и показана е гимнастиката в водна среда, която облегчава опорно-двигателния апарат на пациента и подобрява в значителна степен подвижността на ставите. Тя е щадяща за тях и е много препоръчително такива пациенти да се занимават с плуване и да провеждат лечебна физкултура във водна среда.
Тя е оптималната практически за тази цел. От изключителна важност са тези събирания, които се случват благодарение на пациенти и на медицински екип, тук в прекрасна обстановка, с добро настроение и с мисъл за здравето и за пълноценното психично здраве на децата. Аз съм изключително щастлива, че в целият този екип и в цялата програма на пациентите има участие и клиничния психолог. Разбира се, ролята на психологът в тези прекрасни дни е не толкова психоконсултативна или психотерапевтична, а по-скоро да създадем необходимата емоция и по-скоро готовността на пациентите въобще да се срещат с психолог, да разговарят с него и да мислят повече за душата и за нейното здраве. Нашите занимания с децата тук са по-скоро в областта на изкуството. Занимаваме ги с творчество, като дълбоко вярваме, че креативността е тази, която дарява не само малки, но и големи, с спокойствие, с мир, с красота, с любов, които са основания за пълноценно здраве. Грижата за деца, и не само за деца, но и за възрастни с хемофилия, най-добре се предоставя не в епизодични срещи и тогава, примерно, когато децата имат нужда от консултация или от лечение от лекар, но и тогава, когато съществуват така наречените центрове за комплексно лечение на деца и на пациенти с хемофилия. Защото в тези центрове не се предлага само въпросното лечение, но в тези центрове нашите пациенти могат да получат качествена грижа както по отношение на техните съвети, така и по отношение на тяхното обучение, за да могат да си провеждат това домашно лечение, лечението в къщи, а така също, за да могат да имат и непосредствен и много лесен контакт, лесна връзка с много други специалисти, които специфично се грижат за тяхното здраве. Имам предвид специалисти като стоматолози, специалисти като ортопеди, които имат опит в лечението и в проследяването на пациенти с хемофилия. Особено голямо значение са също така и професионалната връзка с специалисти, които са физиотерапевти, кинезитерапевти, защото една от съществените компоненти на комплексната грижа за тези пациенти с ставни увреждания, това е професионалното, системно и периодично провеждане на физиотерапия.
На въпроса какво трябва да се направи за българските деца с хемофилия, за да живеят пълноценно, аз бих отговорила така. Първо, трябва в България да има достатъчно количество коагулационни фактори, за да можем да покрием всички нужди на децата в профилактичен аспект. Тоест, да се прави в зависимост от тежестта на хемофилия и в зависимост от увредите, които са настъпили при децата, определени режими на профилактично приложение на фактора. Второ, трябва да бъдат създадени центрове, в които центрове децата да получават не само висококачествена диагноза, но и професионално наблюдение и проследяване по отношение както на тяхното здравословно състояние, свързано конкретно с тяхното заболяване, а така също и да се провежда една системна и професионална профилактика на усложненията, които се очаква да се получат при нередовно лечение на това заболяване. И трето, тези деца, те не трябва да бъдат деца, които да имат някакви специални или по-различни условия на живот, на учене и на адаптация в социалния живот, защото медицината през 21 век е доказала, че техният живот може да бъде на 100% пълноценен, а ние, професионалистите, знаем как да постигнем това.